Крис, Да? какво правиш? Чакам те от 5 минути, ти какво правиш още тук? Цъкам бе, тата. Как така цъкаш? Нали трябва да тръгваме? Какво си разцъкал? Хайде ставай и тръгвай! И хайде по-бързо! Добре, де. Прави пък сега. Крис! Да? Какво правиш? Бия боксовата круша. Биш боксовата круша! Биш боксовата круша! А не знаеш ли баща, че седи и те чака да тръгваме? О, добре, де, тръгваме и сега, изчакай малко. И какво правиш сега, ме интересува, че не тръгваш пак? Пия вода от бутилките с кауза на фундация Живот с синдром на Даун. Може и ти да си поръчаш от lifewithdownsyndrome.com. Добре, ще си поръчам. Заслужава си. И вие си поръчайте. Обаче хайде, тръгвай, Кой закъсняхме. говориш, бе, тата? Айде, тръгвай. Крис! Да. Ма какво правиш, бе? Какво се кикячил такъв? Гледам TikTok. Гледаш TikTok? Да. Аз случайно знаеш ли какво правя? Прекъсваш ме. Прекъсвам те. Прекъсвам те. Седя и те чакам от половин час да тръгнем. То вече има ли смисъл да тръгваме изобщо на някъде? Хайде ставай, и защо не сте облякал? 1000 пъти алаче. Колко бе, тате? Ей, сега идвам. Какво направи това момче? Крис! Да. Ама ти какво правиш сега? Обядвам, тате, не виждаш ли? Сладолет тръгнал да ме яде. Аз тук, братче, заради тебе съм тръгнал на мажата, карам 100 часа да чакам. Ма верно, мача! Ма ти забрай даже къде ма помоля да закарам, да гледаш матч. И сега, като толкова ми се бавиш, хващай си автобуса, върви пеш, прикоцкаш на матч, аз няма да закарам. И без друго почна матча. Заради тебе ще закъсня сега. Заради мене? Да, ти си виновен. Гледай, сега няма да мога да отида. Заради мен ли? Добре, бе. Може ли малко пари за такси? Пари за такси. Да. Докарай се лаптопа веднага. Стига, бе! И на никакъв мач няма ходиш. Не. Пари за такси искам. Майко! Стига, И бе! никакъв мач няма ходиш.